Просто ще трябва да клекне тука. What the fuck? Здравейте на всички, аз съм Агаров и сега ще играем Outlast 2. Пичове, чакам тази игра от супер много време, супер много съм хайпнат. Развълнуван, стига с тия тъпи английски думи сме използвали. Супер много съм развълнуван, пичове, за Outlast 2. Цъкам съм само демото, но не съм гледал клипове още. И просто не знам, нямам търпение да цъкам тази извратена, сатаниска, гадна, извратена игра. Просто наистина ще е супер ненормална поне. Така, ще цъкаме. Не, цъкнах нормал. Не искам да цъкам нормал. Фак, обърках го. Иска да цъкна хард. Мога ли сме на трудността? Окей, както и да е, ще цъкам на нормал. Да кажем, че така е трябва да стане, защото... Наистина иска да цъкна хард и просто. Моля те, Блейк, къде си? Оплашена съм, така ли? И аз също. Защото цъкам от вас две. Той идва. Махни се. Ако не искам. Той сега сънува. Така. Там вика, че съм говорил на някакво момиче името, смисъл, докато съм спал. Да, бе, що бе, Джесика ми, бившото ми гадже, проблем ми има. Арове. Да, наистина вижда се нещо. Буквално мога да видя, вижте колко кристално се вижда през прозореца. Арабе, искам да цъкам вече. Ей, дай ми камерата! А така... Да, май по-добра камера от Атластина. Тъл път 4K сигурно. The fuck? Кво стана? Кво стана току-що? Exciting! Have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman. Here for newstomorrow.net. We're flying past the Have a Soup Pie Indian Reservation in Central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey Lynn, това сигурно е Razer Kraken Pro 2019. Oh, say she strangled herself to death. It's what the police report says. Дори не гледам по лафът. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus too, and how it just... Аре, искам да цъкам. Искам да играя. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot, pregnant. Демото. What the fuck? Какво стана? Двигателът се скапа. Jesus Christ. Oh god. Споко, бе, дръж се, бе. The fuck? Не! Oh fuck, писна ми. Значи, е това не ми харесва тази игра, че е някаква сатаниска, смисъл, някакви обърнати кръстове и някакви такива работи. Писал, не знам сигурно дали е сатаниска, ама... Гледайте, само някакви религиозни глупости, аре стигам раз за такива неща. Така, сега сме в училище, повече ще си го спомням, не беше също, в смисъл демото. Oh fuck, сега ли се започва? Така, и какво ще трябва, какво ще ми кажеш тука? А, ето я Джесика. Коя това ли е тя? What the fuck? О, Джесика, ти ли си първо място? Какво друго има тука? Нищо. Така. Какво си чувал тука, бе? Това та чичка, ява тука, бе. Значи това винаги страшните игри като почне и винаги е така има някой, който просто да си ходи и ти не можеш да го настигнеш, обаче просто е така. И в Resident Evil беше в началото, са на дядката и сега тука. Така, това е Исус на разпънатия кръст. Това е супер... Не знам, странно. Така. Часовника работи. Звуците, които чувам, не ми навяват добри чувства и емоции. Не знам. Някакви... Не мога определя това писци ли трябва да се или... Викват физкултурен салон.
Странно. Може да пие на вода. Жаден съм през... Аз наистина съм жаден. Аз се ебам. Базикам. Така вече мога малко по-добре да играя. What? What the f- fuck? What the fuck? И това беше сцената от The Shining. Някой, кой е гледал филма The Shining, сиянието, тази сцена е буквално открадната от там. Както и да е. Това не ме спаваше толкова, обаче беше странно. Крипи, по-скоро. Ара бе, дай камерата бе. Fuck. Разбития самолет. Man. Тия вътре ми изглеждат вече мъртви, така че. Man. What? What the fuck? Кам. О, нощта виждане е някакво по-готино. Нещо се също. Уии! Скокче. От тук ли съм? Okay, гледай да не паднеш, брат, защото няма да се... Не, не, what the fuck? Защо скочи на там, идиот? Буквално посочих на там и цъкнах space. Той някакво си скача на там, окей, значи не трябва да скачам. Така, о, не ми кажа, че съм отначало. А, окей, тук е така е по-добре. Така, то път бавни и внимателно, защото... Не искам да си губа времето и да умирам в началото още. Пуснах на хард се пак. В смисъл, би трябва да е малко по... Оф, то си пише като за нормални хора. Цъкнете Ctrl, аз си цъкам спейса. Така. Лин, тук ли си? Important event will be captured on video. О, сега в момента сним... Чекай, какво? И дори не прочета какво трябва да значи това, червеното. Oh, Timoda. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. Oh, тука може да ти снимаш буквално всичко, което е. В смисъл, е така и го снимаш. Това уникално. Това е много готино. Няма тела. Мъкни бе. Мъкни бе! Find Lynn. Nothing matters but Lynn. А, това е... Това мисля, че е лента като лента за филм и не знам. Още не съм разучил играта, окей. Okay. Не ме хейте в началото. Така, нека да продължаваме, защото искам вече да има нещо страшно. Това почва точно като Resident Evil, някакви разклани. Да, определено това не се е случило от катастрофата. Определено... Ио, какво ще по-гнусно без камерата? Така. Както идея. Така, може се на... Таком назад. Ей, това си го спомням от демото, между другото. Това как се засилих. Точно демото е от тук. И гледа същото, че не са променяли нищо. Както се помня, че ти биеше хел, в смисъл взим, да. Але! Не, искам да го прескоча. О, фак. Добре, защо насякъде има господ разпънат? Hey, man. Е, това става, братле. Спиш ли? Надявам се. Така, ето. Чакайте, трябва да го снимам. Това what? Какво? Да, май. Окей, който иска може да го прочита, няма ги чета. Тия смисъл. My dear sweet Ели. Моята сладка, мила Ели. О, я си гледай работата. Я си гледай работата. Пич, оставам ти да си го читаш, братле, защото си... В смисъл, как да кажа, котин, не знам.
Може и малко хлъ... What the fuck? Така, картофки... О, батерии! Батерии, бейби! Окей, та цялата игра явно ще... Sacrifice. Жертва, приношение. Как сигурно светят очите. What? Буквално чух някой тук също. Това си го спомням от демото. То също беше тук, обаче беше малко по-различен и не те гониш. Обаче може да се променили. Може в момента да ме подгони някой от някъде. Аре бе, аре отваря бе. Как ще отваря? Така. Явно не. Бео. Пак разпорена крава. Фак. Ей, Сладор, какво правиш, бе? Йоу, па човек. Да фак. Чувам някакви зверски писъци и викове. Окей, това ли е шефчето на града, батите пак. Но е грозен. Мога ли да влезна? Да, да, някакво ще, нали, ще види насякъде някакви умрели тела и такива гадости. Ще почука на вратата съвсем спокойно. Брат, на твое място чакай, търчи от тук колкото мога, брат. Ляр, стига. Така, тук няма нищо. That's fucked up. What the fuck? Йо. Така и това го снимах. Воу! Окей, буквално забравих тоя джъмскер. Първия път ми изкара кълите като бях, като цъках демото. Окей. Сенката е много готина. Yeah, като в Far Cry си слайдваш. Само ще чувам, че звуци. Чуйте, само чуйте така отстрани. Fuck. Да кажем си дърветата. Сатан. Оф трап презреда. О, да, спомням си тази част беше... Беше, много беше гнусно тука. Сега ще видите за какво става въпрос, обаче сигурно повече това са гледали вече. Бебето идва. Пригответе едно... О, фак, няма да го чета. Това е гнусно, който иска да го чете. Как мога го махна? Само прочетох, че някакво бебе след това, че някакво пригответе ноже и някакво. О, фак. Това прилича буквално червена боя. И тук беше гнусната част, сега ще видите. Това са бебета. И само чуете звука. А, искам да се разкарам от тука. Фак, това е буквално гадно извратено. Ужас. Много е гадно, искам да се махна от тука. Да няма повече такива части по-натам. Така и тука би трябвало да има един кладенец. Окей, промени ли си играта от демото? В смисъл... И Fallout 2 може вече да клякаш, в смисъл да паузиш. Не само да клякаш, ами и да паузиш, това е готино. Така. The fuck? Чух нещо, сигурен съм. Чух нещо. Някой ми говори. What? Идвам! Фак! Да, мъртъв съм, нали? Ай, че не е страт. Точно там ли, бе? Точно там ли трябваше да ме разчепи, разпори? Фак, това беше много стряскащо, как се засили към мене. Окей, надявам се да съм отблизо.
Ouais. Ta. Oh ne. Oh ne. Oh ne. Oh ne. А! Защо? Мога ли да бягам? Искам да бягам, искам да бягам! Добре, не мога да направя нищо. Окей, значи тази не трябва да ме вижда изобщо. The fuck? Какво е едно ушибано? Окей, май трябваше да пусна нормал. Нищо. Да приемем това за предизвикателство. Окей, значи тази изобщо не трябва да ме вижда. Просто трябва да... Пари две, бе. Какво трябва да я чакам ли или? Мисля, че е супер близо, обаче в същото време. О, не. О, не. Фак, топът не ме видя. What? Видявам се, че току-що изчезна. Само аз ще го видях, че я изчезна. Окей, това вече трябва да е бък. Окей, ще ходя бавно тук отстрани. Окей, просто бягай, просто бягай, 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 просто бягай, искам да се разкарам от тука. О, шит, о, шит, о, шит, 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 влез, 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 yes, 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 yes. Окей, така, ако влезем тука вече. Мога ли да я виждам? Окей, май не. You can move some objects by holding... Така. Мразиш ли го, Боже? Ами, надявам се да не ме мрази. Оф, не бе, искам да клекнеш, не да ползиш. Фак. Пичо, много съм страхлив от такива игри. Много съм страхлив, в смисъл. Не че ме стах да ги играя, ми реакциите ми по някой път са малко. Ама този път ще гледам. О, шит. Кажи бе, какво ми бягаш бе, що ми бягаш сега? А, та е много гадна. God wants me dead? Бог ми иска мъртъв. The fuck? Или ти просто не си добре с главния мозък? Вау, може се греш във релите. О, това е много... Това е много готино. Някакво комфортно е така, им чуеш, че никой няма номера тук. Както и да е. Не е времето да се крием в момента. Батерии! Като PewDiePie. PewDiePie само някакво прави така. Батерис! Някакво супер. Ме радва, много ми е смешно. Арве! Излизай. Сейвинг. Така. Какво е камерата? А, може да чуваш през стените. Значи тук има. Точно тук има някой. Тук е нещо интересно. Окей, бавно. Отвори бавно, бе, брат. О, да. Така. Лафи тоа, бе. Добре ли си, бе, брат?
Тук е теплата, защото не ги знам къде са в момента. Чакай да си пробвам с микрофона. Е, тук е. О, шит. О, шит, чит, чит, чит. Тие са на... Това е много гадно, а тие са насякъде. На тука ли трябва съм? Просто бягай. Просто бягай. О, о, фак! Не! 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 What? А тук ли трябва? Така ли трябва? Хоре, търчи! Окей, май няма никой. The fuck? Мразиш ли ни, Боже? Мразиш ли ни, Боже? The fuck? Какво е това, бе? Окей, чудо се... А, чакай, тук какво трябва да се зареди. Окей, чудо се сегали да спър клипа. Окей, аз ще играл още 5 минути. Още малко. Така... На къде е пътя? Тя да говорят по микрофона, някакво казват: Бог ни изпрати тази жена като ангел от небето. Да мек, защото нали паднахме с хеликоптер, те се хванали. Ангел от небето. Окей, пичва, четете. Добре, с кое купче би трябвало това да го снимам, не мога разбера. Окей. Май не трябва. Него е този изрод. Та църква е много странна. Я чакам нещо да изкочи, как съм се... What? Дай ми децата си, дай ми живота си, what? Това някакви... Какво това? Ти куче ли си бе, брат? What the fuck? Той е почти същия като Outlast 1. I see what you did here. А, ключа. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Окей, Лин, идвам. Сега къде трябва да се сложа тъпия ключ? Май трябва да се върна. Да. Да, те са отгоре в момента и аз трябва да отида там. Вижте, очаквам, че има нещо гнусно. Окей, за тук трябва да е. Не, тук. Добре. Къде трябва да сложи този ключ? Окей, ще попробвам да се върна. Може би спускам нещо тук долу. О, да не би да трябва да ключа някой от тия. Не, не вярвам. О, батерии! Не, тук няма нищо. Ами сега... Значи това се върна. Арпе зарежи, бе. Damn. Хм. Окей, ще пробвам се върна, пък ще видим. Окей, дори самата сянка прилича на обърнат кръст. Аре, стига, това не е нормално. Тя са прекалили вече. Дали трябва да се върна там?
О, писмо, което съм изпуснал. Да, значи трябва да се върнеш, това писмо го нямаш първия път. Така. Окей, сега чакам тия да ме гонат супер гадно. Сега ще разберем. Батерики. Сега може би трябва да отключа някоя врата от тия. О, ес, тия изроди ги няма. Аре бе, нали имаш ключ? Аре бе, нали имаш ключ, бе, брат? Мага, нали имаш ключ? Окей, пичове, след около 2-3 минути на някакво тъпо търсене, буквално се върнах супер назад, а видях къде е бил пътя. Просто трябва да клекне тука. What the fuck? Добре. Да, пътя е на тука. Ето го, то съм може да го отключил, аз някои хора и търса някакви стари врати, леле. Окей, окей, добре съм, окей съм. Така... Добре, че какво да всякъде го има тоя? Така... Аре, стълбичката. О, шит. Така... Ох, леле, па ми дигна адреналина малко там. Заключено... Може да се криеш като влизаш в гардероб. О, па съм го правил като по-малък, в смисъл. Чакай, аз още го правя. What the fuck? Може да се криеш в гардероба. Така... Ето, пичове, заповядайте. Ако някой му е интересно, аз това дори не мога да разчита, бе, аре стига. Така... Махай го, махай го, махай го! Махни си ръцете от мен, какво може да надникна? What? Какво правят тия, бе? Тука нещо става! Окей. Добре, че всъщност ще се отвори това, защото... Така... Къде съм? А, да. А, ето я нея! Какво правиш тук, бе? През позорите ли те метнаха, бе? О, шит. Ара, ара, газ, газ, газ. Ара, бе. Уоу. Добре, аре, по-ре ще говори с нея, аре, бягай! Anywhere but here. Добре, защо не бягаш? Какво става? Спокойно, мога и сам да хода, няма нужда да ми държиш ръката. Стомаха ми. О, атмосферата е много яка, някакво. Зелена тревичка, някакви борчета. Направо му успокоява. Като го сравня с всичко друго. Не бе, споко бе, живи сме. Тя каза, че като съм се разбил самолета, си мисля, че сме мъртви. Какво ти направиха, не мога да говоря за това. Интересно. Добре, що не търчите? Идват. Ми, можеш да ходиш? Какво те боли корема? Ще търчиш за живота си, бе. Аре. Дявол е в корема и... Бременна е... Какво? Окей, тази игра е супер гадна извратена. Изкормете дявола от корема ти. От корема и. Аре бе, търчи!
swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. God, no! God wants the child. Teto. Съмнявам се. Те ще убият ли, бе? Сигурен съм, че едното нещо не беше човек, което мина. И съм сигурен, че видях, да кажем, полов орган. Това беше гол един. Каква е тази бабка, бе? Какво се случва, бе? Какво е това вдясно? Кръка ли ми е захапал? Та игра е брутално извратена. Та не беше ли в клетката между другото? Not like I do. Това е брутално. I think I'll see you again. О, пак ще видим, интересно. Ами ако не искам. Jesus. Ау. Е, сега ще караме на песница и аз, бе. А така камерата е най-важна. О, шит! Лин! Това убиха ли я? А, не взеха я. Лин! А, и така си ме пуснаха. Окей, за какво се върти камерата така? Свят ли се вие? То също, да, ако виж нещо такова. Нещо ти вие свят ми, не знам какво ще стане. Ми пичове. Идва тъжната част. Тук ще спра епизода. Надявам се да ви е било интересно. На мен и беше супер интересно. Даже още сега мисля да играя на там и да го кача примерно утре или други ден. И да, това беше. Флафи, то още ли говори нещо, бе? Нещо друго. Окей, да, спря да говори. Трябва сега да започна. И да, пичове, надявам се да ви хареса епизода. Ако е така, дайте един лайк. Честно, това са два лайка. Нищо, дайте два лайка, ако можете. Не, бе, само един. Дайте един лайк, пичове. Абонирайте се, ако сте нови, ще довърша тази поредица до края, както виждате, върви ми добре, смисъл, докато снимам и такова, защото компютър ми не е най-най-добрия за снимане. И да, аз съм Агаров, пичове, надявам се, ви харесало, за 25-ти път го казах вече. Айде, чао!